да направя сайта ми привлекателен през 2024 година. От съществено значение е в динамичния свят за 2024 година вашият уебсайт да е в крак с най-новите тенденции, за да остане конкурентен и атрактивен за публиката. Нека разгледаме как хората в технологичния свят създават модерни и уникални сайтове, определяйки настоящите тенденции за годината. Фокус върху мобилните устройства. В днешно време е важно сайтовете да могат да бъдат отваряни през телефона, тъй като 68% от хората, които използват интернет, са от мобилното устройство. Минималистичен дизайн. През 2024 година излезе тенденция за бели фонове за дизайна на уебсайта и семпли, но стилни шрифтове. Визуално разказване на истории. Все по-често излизат историите на различните брандове в уебсайта им, разказани в графики или видео. Счита се, че така се задържа повече вниманието на аудиторията в сайта. Достъпност за хора с увреждания. С по-голяма достъпност и възможност за обхващане на по-голямата част от населението се създадоха технологии, с които хора с зрителни, слухови или двигателни увреждания да могат да имат достъп до интернет. Ние знаем, че изработката отнема време, а времето е пари. Затова не си хабете времето, а се доверете на GetSale за изработката на вашия сайт. За безплатна консултация можете да звъннете на посочения телефон.